Из нашу гора? Да. И отберем тебе куйса. Эй, куй. Устала титурочная клетка, то? Титурочная такая, то ваша титурочная клетка, титурочная нейлона. Я дали, когда го махна нейлона. Нейлона не се маха. Не се маха, но не може да го такова отсвори в майката. Пиши 96, може би. Сега ще видим купиш. Съм тук да гърли пити. Uh-huh. И да нагало се на него. Добре. Его там може да съдем такова. Може да съдем? Може. Личинки може да съдем? От тая от светлата ли? Yeah. С китайската малко трудно. Трудно. Типа не е такова. Ека е по-пот на пил. Добре изглежда. Добро, не? Добре изглежда, да. Аз съм... Новите рамки на старте, рамки, ека е. Uh-huh. А? Какво ще кажеш? Става, става, добре, добре. От тук май ще се вземе. Да, щом. Ще видим другото. Малко трудно на тия светлите с китайската, но какво това? Няма китайска, а с другата. А с другата. Тя пак е китайска, е. Ама не е с перци. Като не видяхме. Е, тук е тази страна. Е, гри. Кубарих. Бавам ги да видя дали някаква ще им се залепи. Да хапи ли? Да. Майка ден от ми да видим, бе. Сигурно е горе. Може им пича, карам. Няма. И по-напред. Не беше се качвала горе. Бе ги разместил на гарадит. Не беше се качвала и аз свалих долу. Екаре, бе. Да, екаре. Това е два цвята. А сега, какво беше това? Три цвята е. Три цвята, да. Червено, бяло и синьо. Украинка? Трябва да видя какво беше украинка. Трябва да видя какво беше това. Ека, снимай това, може ека. Снимал съм, снимал съм. Ека. И пилото ли? Пилото. Добре, добре. Добре ли? Добре, да. Може да се взима. Да, да, да. Да? Да. Да. Дивиде 6-6 за етая. А по 27. Да. 96 номер. Може да.
Та другата майка, така ли? Тако е. 53. И те са по-друго, не са черни, каквото се казва. Те тия чили бяха черни. 69. Сега не се вижда, но няма значение. Опа! Тук има ли нещо? Не, да му запърна са ли? Не, има ли такова пиво? Няма още. Тук има яйца. Това на колко рамки са го изземил това? Това беше един кош, такъв среден, никакъв. И аз му сменях майката. Тук има такова. Не, тиха. Тук има такова. Тук са личинки, супер готини. На еднаква възраст. Чай ги снимам. Ще ма кефят. А така, оп, виждат. Добре. Стига. Да. Става. Що ме оцелял? Що ме оцелял? Аз обзнаваш? Снимал съм го. Его, аз постоянно. На видео. Има яйца има. Ама ние сме и с бола отгоре на всичкото. А? Викам и с бола сме отгоре на всичкото. Ама яйца съм ми размислил рамките, а може. Обява тако. Тукто на един край, да е празни, аз разместих рамките да има на всякъде. Текста. Донеси пчелички да ги изследваме. А? Викам, донеси пчелички да ги изследваме. А, от тия ли? Да. Вика, че пренасиш, е къде майката. Ай, къде майката. Опа. Ага, това е с 80 ниватката. А, ти по декор? Пащена линия, да. О, цвета по цвета, да. Екстра. Добре. Добре, и ти кажа да се изхлебат. Здрави са. Там е чачка. Но взето и така да говаряш отгоре, е хубаво.
Ръката. Това ме ръкат букет на ръката. Ама оцеляха ли? Тия тука. Тия тука. Другите ли? Не, тука деца. Не са така и. Те са от таковото. Е, как са таковото? Как се събират на такова? Като младичко, не? Може ли някакъв да лепи? Не. Сега се виж, скрета са. Добре. Това да е пълен, това си няма. Да, значи викаш това сестра. Прошът се събрал. Това съм отурил изграден пити. Смет пити да се ръжу. Ти полин. Някъде. Пил има. Ама мед няма. Но може да се разви. Да, да. Това ще се разви. Остай го, до година ще стане ясно. До година? До година. Ам тура ли таковато една пита с пил? Не, то пило, какво да е такова, то вече е изземило. Изземило е, вече няма смисъл. Само да не остане без мед. Е, тук на снел ли? Който ще вече ще тръгне? Ако не тръгне, не знаеш, лека му пръст. А кое е номер? Не знам, че да уберем кое е. 33 може би. 37. 37. Пише 28 по 69, бе. Нещо объркан тука.